Здравейте, по програма Хоризонт на Българското национално радио започва пладен предизборен диспут на тема. Как ще си плащаме сметките за газ, електроенергия и парно? Чака ли ни студена зима и има ли работещи решения за овладяване на енергийната криза? Ще бъдем заедно в компанията на звукорежисьора Димитър Хаджиилиев и на музикалния редактор Иван Нотев. Аз съм Марта Младенова и имам удоволствието да приветствам в студиото на Хоризонт трима участници в предизборната кампания, кандидати за народни представители. Това са Албена Белянова, която е водач на листата в 9-ти многомандатен избирателен район в Кърджали и втора в листата на Пловдив област. Тя представлява политическа партия Изправи се България. След нея ще чуем мнението на Георги Самандов, който е водач на листата в 25-ти многомандатен избирателен район в София. Той представлява коалиция от партии Български възход, а в нея се включва партия Свобода, партия на Зелените и Земеделски народен съюз. Също така в студиото и Мария Колева, която води листите на политическа партия Правото в 23-ти и 25-ти район в София. Здравейте на всички! Здравейте! Добър ден на вас и на слушателите на БНР! Добър ден! Това, което ще направим в рамките на този диспут, е всеки от вас да изложи тезите си по конкретната тема. Всеки от вас ще има по 6 минути. Те ще бъдат засичани, така че ще ги засича Наталия Ганчовска, която току-що не казах, че е редактор на предаването. Ще започнем по жребия на ЦИК, така както са изтеглени вашите бюлетини. Нека кажа, че политическа партия Изправи се БГ се явява с бюлетина номер 1. 17. Бюлетината е 17. Добре, бюлетина номер 17. Но се надяваме да сме първи. Добре. Нека започнем тогава. От сега нататък започва да тече и вашето време. 6 минути, както ни казахме. Нека започнем от там. Как ще се справим тази зима? Албена Белянова. Освен сметките за газ, електроенергия и парно, имаме сметки и за вода, и за данъци, и за мобилни услуги. И за най-необходимото, което всяко едно домакинство трябва да си осигури. Наистина прогнозите не са много оптимистични, но на мен ми се иска на днешния ден, празника на вяра, надежда и любов и на София, да бъдем малко по-оптимистични. Газ и ток ще има. България не разчита само на един източник на енергия. Имаме един микс, който и производство на електроенергия, което надхвърля вътрешното потребление. Даже знаем, че миналата година България била трета по износ в Европа. И въпрос е цената, която ще трябва да платим. И другия въпрос е, ние знаем, че всичко се плаща, разбира се, с пари, да имаме достатъчно високи доходи, за да можем да си позволим тези плащания. Нека чуем сега и Георги Самандов. Наистина прогнозите за зимния период не са добри, но имаме абсолютно всички механизми, с които да се справиме. Това, което аз призовавам, е просто да разгледаме нормативната уредба, която може с леки поправки да доведе до допълнителни приходи в хазната, с които да бъдат компенсирани слоевете от населението, визирам пенсионери и тези, които са затруднени. Другото решение, което е да се дефинира кой има нужда от помощ, защото ще дам пример с Лукойл Нефтохим, която за последните 3 месеца е била компенсирана с над 100 милиона, а цените на колонките следваха европейските трендове. Така че трябва да имаме дефиниция за кой трябва да бъде компенсиран. И третото нещо, което ние от коалиция Български възход предлагаме, е субсидираните, дебело подчертавам, субсидираните ВЕИ производители, разликата от прогнозната цена и цената на пазара да бъде удържана във фонд сигурност на енергийната система, с което ще се генерират едни допълнителни около 150 милиона месечно към тези, които АЕЦ Козлодуй в момента дават 300, така че половин милиард да бъдат правилно разпределени.
Мария Колева, вие как виждате тази зима? Ами, политическа партия Правото, бюлетина 22, това е избрано благословено число, защото сме и годината и народа няма да го забрави на изборите. Ако го забрави, ще се сети за 22 година. Но първо, тъй като аз съм водач в 23-ти мандат, многомандатен избирателен район и 25-ти в София, искам да поздравя всички софиянци с техният празник, да не се страхуват. Аз знам, че българският народ е силен, но да мисли, когато отиде пред турните, за кого ще гласува, най-вече това, но им пожелавам здраве, да бъдат здрави и да вярват в доброто. Сега, политическа партия Правото с години, не от сега за изборите, както всички други партии, идвайки изборите, те започват конкретна тема, хващат и смятат, че това е единственият проблем в държавата. Това са хора, които звучават някакви там програми, те нямат реална представа от това какво става в държавата. Но ние от политическа партия Правото с години, особено от 2014 година, ние се занимаваме с всички проблеми на гражданите, които имат. Както в областта за в икономиката, на изостаналите райони, обезлюдаването на местата, закриване на всичко това земеделието, поминъка на хората, от които ние се изхранваме, ние сме това, такава земеделска страна, най-вече съдебната система, защото всеки един българин е потърпевш от беззаконието в държавата. От съдебните изпълнителите, от прокурорите, от съдиите, които не си вършат работата, която това правителство на Борисов последните 20 години, бандитското правителство на Борисов, доведе държавата до колапс и до корупция по всички етажи на властта, дори до най-ниско ниво. Последните пък години, последните 7 месеца, правителството пък платеното и поръчковото на чужди влияния, правителство на Кирил Петков, съвсем пък продаде и унищожи тотално държавата. Хората са в безизходица в момента. И тези хора такава наглост да тръгват да участват пак в изборите и да казват как искат да влязат отново, като преди 2 месеца бяха в парламента, преди 5 месеца, преди 6 месеца или преди година и половина, нали, от, както започнаха в една година 4 избора да бъдат, 5-ти е това е избор. Имат наглостта пак да казват и са били в парламента, били са в правителствата и сега имат как ще управляват държавата. Аз питам, човек, когато веднъж е влязал някъде по държавните етажи и по високите етажи, не е могъл да се справи, сега ще се справи нещо по-различно, какво ще направи. Ние от политическа партия имаме конкретни предложения. Ние имаме страхотен екип, икономически, финансов, правен отдел, което във всички области имаме разрешение на проблема. Ето в момента хората как ще си платят сметките. Много ще е трудно с този колапс, който докараха държавата и народа. Но едно разрешение бързо, защото тези разрешения не могат да се мислят за бъдеще програмите. Те трябва сега да се взимат. Първото нещо, цените. Трябва да се озъптат цените. Не може да стане с магическа пръчка, което означава, че в момента веднага трябва да се направи един сериозен анализ. Кои стоки са от първа необходимост за стандарта и живота на хората да изкарат зимата. Това са дърва, отоплението, нали, хранителните стоки, лекарствата. Това са най-важните за жизнения стандарт и да може да живее човек, да съществува. Затова ние предлагаме момента държавата веднага, за да направи тези социално слабите, не от богатите, да видят кои са социалното и са под прага на бедността и пенсионерите и веднага да бъдат компенсирани с дърва, не парично, нека да им бъдат безплатно отпуснати дърва, безплатни лекарства, нали, както се казва, безплатно лекуване по болниците, защото хората, като отиват болницата, за операциите си плащат. Нали, и пенсионерите, не виждам с та пенсия, която струва 200 евро или нещо, те не могат да си купят 2 кубика дърва, с тях камо ли за храни. Така че следващите момент, за хранителните стоки, увеличението на цените. В настоящият момент тези цени могат да се регулират, като държавата изкара държавният резерв. Говоря за хранителните стоки, които без тях не може човек да съществува от първа необходимост, лекарства и други. Така че този държавен резерв, той служи точно именно за извънредните ситуации. Такава е в момента и трябва да излязат в момента, включително и за горивата има резерви, петрол и всичко. В този държавен резерв има всяка една стока. Така че ние имаме още много разрешения, но времето минава, но това са основните, които могат да помогне на българският народ да се справи с зимата. Да, наистина времето минава и на вас ви останаха минута и 30. А за останалите участници Албена Белянова има 4 минути и 59 секунди, а Георги Самандов 4 минути и 35 секунди. Затова ще ви попитам, кои групи от хора смятате, че целево трябва да бъдат подпомогнати тази зима, за да могат да преживеят
без наистина да стигнат до мизерия. И след това в дългосрочен план, защото тази зима така или иначе ще мине, но в дългосрочен план как трябва да решим проблема, за да не се стига до нова такава зима? Албена Белянова е първа. Трябва да бъдат подпомогнати уязвимите. Спрямо бизнеса трябва да бъдат създадени стимули, а не така да се подпомага на калпак. Уязвимите хора са тези, чието доходи са такива, че сметките им... Сега, ще се върна малко назад, за да го обясня. Едно домакинство, което получава доходи в такъв размер, че сметките му да са не по-големи от 10% от тези доходи. Т.е. всичко над 10% от доходите трябва да се подпомогне от държавата, за да може да остава за всичко останало. По отношение на решенията, които се предлагат от Изправи се БГ, госпожа Майя Манолова нееднократно ги е споменавала в публичните си участия. Така наречения спасителен план е ясен. Ние като част от гражданската квота на Изправи се България, заедно срещу системата, в която влизат и майките от системата ни убива, и хора с различно образование, квалификации, професионален опит, искаме и имаме своите допълнителни предложения. Едно от тях е овладяване на ендемичната корупция. Но не по този начин, по който досега това се случваше, защото чуваме много популистки изказвания по отношение на борбата с корупцията като нулева толерантност към корупцията, и в следващия момент виждаме, че всъщност хората, които го говорят, нямат реална представа какво представлява борбата с корупцията. Един такъв пример е правителството на оглавявано от господин Кирил Петков, по време на чието управление ние видяхме невиждана шурба джанащина, което е безспорно вид форма на корупция. Затова ние се изправяме срещу корумпираните, обявяваме война на корумпираните, защото това са хора, които имат имена, имат и лица. И много ще разчитаме на всеки един български гражданин, както и на подкрепата на медиите, защото осветляването не може да стане без тази подкрепа. Георги Самандов? Това, което чувам до момента, са само констатации и не виждам реални методи, по които да бъде решен най-основният въпрос. А основният въпрос, който ние всички трябва като политици да решим, е цената на живота на българските граждани. Първоначално уязвимите групи са пенсионерите и хората с ниски и социални доходи. За това, както казах по-рано, има механизъм, по който може да бъдат събрани свръхпечалбите, защото ние живееме не в кризата, която беше икономическа от 2008, а живееме в икономическа криза, породена от енергийната криза. Слава Богу, България е нетен износител и производител, и България се намира на ключово място в Европа. И искам да поправя госпожа Белянова, че сме трети по износ на електроенергия за тази година, а не за миналата. И за миналата. За миналата сме малко по-назад, но не сме трети. Защото тогава термичните... Без значение. Така че аз това, което като представител на Български възход, предлагаме възможността да бъдат иззети средства от спонсорираните от българските граждани ВЕИ електропроизводители, които до момента им са изплатени инвестициите. И другото, което регулаторни намеси, с които всеки един бизнес да може да използва ресурса, който ни е даден от природата. Ние имаме над 1300 слънчеви часа в годината и над 2000 ветрови часа. Отделно ние сме подготвени експертно. Едни от най-добрите експерти са българските енергийни експерти. Така че цената на живота може да бъде овладяна, просто трябва да имаме политици с гръбнак. Такива, каквито ние от Български възход претендираме да бъдем.
Благодаря ви, госпожо Колева. Аз не съм съгласна с Майя Манолова. Политическа партия Правото, преди изобщо да бъде регистрирана като нейн председател и като гражданка и адвокат, аз имам разработени проектозакони, които съм ги внасила и на Майя Манолова, когато беше депутат и когато беше омбудсман. Тя нищо не направи, включително и за корупцията по високите етажи. Това е наглост Майя Манолова да ми казва сега как ще се бори против корупцията и как ще оправи държавата, защото тя защитава бедните и унеправданите. Тя абсолютно е човек, който прие закона за давностните срокове, за частните съдебни изпълнители, за Истанбулската конвенция, като омбудсман, лично бях там. Това е човека, който е нагъл, без морал и без достоинство да участва в тези изборите, за поредните избори. Ние от партия Правото имаме проектозакони, които са в полза на българският гражданин и сме единствените, които защитаваме правата на хората и единствените, които искаме, сме започнали, сме получили удари. Ние не сме ползвали от държавата нито един лев, включително и за кампания. Един лев. Ние влизаме в политиката, за да реализираме тези проектозакони, които сме ги започнали. Нито една партия не пожела да ги погледне, защото са в полза на хората, на българският народ, на българската държава, на българският бизнес и просто са против корупцията по високите етажи, а те не искат да се махне тази корупция. Оставай. Правото с бюлетина 22, това е всъщност партията, времето, която... Времето ви свърши. Да. Благодаря ви за това участие. Бихте ли искали да отговорите, госпожо Белянова, на това, което госпожа Мария Колева каза? Бих искала първо на господин Самандов да отговоря, че темата за корупцията в никакъв случай не е нещо общо и мъгляво. Става въпрос за спиране на кражбите на публичен ресурс. Когато тези пари остават в държавния бюджет, а не отиват по нечи джобове и шкафчета, нещата ще са коренно различни. Корумпираните са точно обратното на Робин Худ, който взима от богатите да дава на бедните. В случая корумпираните взимат от бедните, за да дават на богатите. И тогава ще има не само за енергетиката, ще има и за здравеопазване и за всяка една друга сфера в държавното управление. Благодаря ви, господин. Вашата председателка. Не можете, вече нямате. На госпожа Колева даже няма да отговарям. Вече това нямате. Е обидно, не така трябва да се водят политическите дебати. Казва си истината. Моля ви, госпожо Колева, извинете, но вие вече нямате време, съжалявам, но нямате право вече да репликирате. Господин Самандов, вие бихте ли искали да вземете участие в така зародилата се дискусия? Разбира се. Искам да се обърна към дамите. По презумпция, всяко едно управление и всяка държава трябва да бъде против корупцията. Аз не виждам защо се това нещо се изважда на преден план. Корупцията е нещо, което яде от всички нас. И за да дам пример нагледен, ние като служебен кабинет, в сектор енергетика специално, за който аз бях заместник министър, оставихме на безпринципната коалиция, която 7 месеца ни управляваше, ресурс от 500 милиона, 300, които спряхме от тези джобове, която госпожа Белянова каза, и 200 от ВЕИ централите, с което дългогодишният партньор на госпожа Майя Манолова, госпожа Корнелия Нинова, се биеше в гърдите, че е сложила мораториум. Този мораториум го плати някой. И това, този някой го плати правилното управление на Стефан Янев. Колкото повече... Говорим за корупция, защото тя е ендемична у нас. Да, навсякъде има. Но при нас наистина е огромна. Това беше Обена Белянова. Ще ви кажа, че на вас, госпожо Белянова, ви остават минута 32, а на вас, господин Самандов, минута 47. Малко е времето, за това ще ви помоля кратко изтегнато да ми отговорите на въпроса в дългосрочен план. Как виждате енергийната политика на България като цяло? Има ли място Газпром в нея? Това е въпросът, който вълнува изключително много хора. И тъй като наистина времето е много малко, ще ви помоля накрая да кажете отново бюлетините си, за да не стават грешки, както в началото. Да, наистина ние трябваше да говорим за работещите решения, а не да има нападки, защото госпожа Корнелия Нинова беше партньор на Демократична България, нали? На десни партии, леви. Така спирам тук. За нас е много важно да има създаване на стимули за привличане на инвестиции. А това е политическа стабилност в страната. Това е върховенство на закона, но не изпразнено от съдържание. Тоест законите трябва да се прилагат. И ще ви дам един пример. За това вчера горихме фактури пред Топлофикация. Има закон, който определя 9% ДДС.
Обаче Топлофикация не го прилага. Тя намира своите оправдания. Ако не беше гражданския натиск на Изправи се България, може би КЕВР нямаше вчера да изпрати писмо и днес вече да имаме някакъв резултат и обяснение от страна на Топлофикация. Другото, което е много важно, ние трябва да преосмислим политическия си ангажимент по отношение на въглишната си индустрия. Това, което беше поето като ангажимент, сега не е актуално. Трябва да обезпечим енергийната сигурност и социалната такава, защото не можем да оставим около 80 000 човека в някакъв момент засегнати от спирането на въглишните ни централи. Благодаря ви, господин Самандов. Искам да кажа, че горенето на фактури не подобрява цената на живота на българския гражданин. Това, което вие зададахте относно Газпром, газа е прият като преходно гориво в Европейския съюз. Има още нещо. И това нещо е зелен водород. Къде сме ние в този зелен водород? Ние от коалиция Български възход гледаме като шанс, защото, както казах, ние имаме научния потенциал, ние имаме природните дадености, ние имаме пътната карта, изготвена за въвеждане на зеления водород. А Газпром? Газпром е една възможност. Никой не го интересува. Госпожа Колева, не я интересува парното вкъщи, молекулата, дали е руска или американска. Интересува я сигурността на доставката и я интересува цената, поносимостта на цената. А това нещо става с диверсификация на инфраструктурата, развитие на инфраструктурата, максимални преговори и другото нещо, което ние не експлоатираме. Не експлоатираме собствената инфраструктура, защото България захранва с газ цяла Югоизточна Европа, а като цяло инфраструктурата и се държи от Газпром. Айде да поискаме от Европейската комисия разваляне на тези договори, както развалихме договорите от 2018 и върнахме 200 милиона, тогава няма да горим фактури пред столичното топло, а да кажем, цената вече става съгласно пазара. По този начин ние ще генерираме ресурс, който ще можем да дадем на уязвимите групи и на уязвимия бизнес, който ще захрани, ще направи по-малко уязвими групи. Благодаря ви. Ще ви кажа, че госпожа Белянова има 18 секунди, господин Самандов 12. За съжаление, госпожа Колева вече няма време. Госпожо Белянова, за 18 секунди, може би номера на бюлетината и последен призив към нашите слушатели в този диспут. Горенето на фактури е акт на граждански протест, какъвто винаги сме изразявали под различна форма. Бюлетината е номер 17. Политическата партия Изправи се България. Подкрепете ни. Благодаря ви, господин Самандов. Вие имате 12 секунди. Номер 15. Български възход. Ние даваме решение. Ние не се носим по течението, а плуваме срещу него. Благодаря ви. Между другото, вие имате 6 секунди, вие имате, господин Самандов, 5 секунди. Госпожо Колева, вие продължавате да нямате време. Ако можете в рамките на 6 секунди да кажете нещо, заповядайте, госпожо Белянова. Изправете се с нас срещу системата. Дума. Нямате последна дума, за съжалявам. Нямате последна дума. Това не беше съвсем в регламента. Нека не правим така. Благодаря ви за това участие. Това беше платен предизборен диспут на тема как ще плащаме сметките за газ, електроенергия и парно, чака ли ни студена зима и има ли работещи решения за овладяване на енергийната криза. Участници бяха Албена Белянова, която води листите на Политическа партия Изправи се България в 9-ти многомандатен избирателен район Кърджали и в 17-ти, който е в Пловдив област. Също така при нас беше Георги Самандов, който представлява коалиция от партии Български възход. В нея се включват политическите партии Свобода, партия на Зелените и Зелен народен съюз. Бюлетината, с която те се явяват на изборите, е 15, а Георги Самантов е водач в листата на 25-ти многомандателен избирателен район в София. Политическа партия Правото бе представена от Мария Колева, която води две листи в 23-ти и 25-ти многомандатен избирателен район. Благодаря ви за участието на всички. Бяхме заедно с Димитър Хаджиилиев, Иван Нотев, Наталия Ганчовска, аз съм Марта Младенова. Останете с Хоризонт. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.